не е момента сега да се разкаявам, когато съм победител. Молих се на Господ, защото когато ще някаква правда, днеска трябваше да загубим, заради мене. Да, благодаря момчета, че спасиха моят имидж. Без значение всеки оправдание, нямах право да постъпвам така. Безкрайно съжалявам и се извинявам на хората, които обичат баскетбола. Не мога да се извиня тези, които ме предизвикаха, независимо, че големият победител трябва да може да ги надмогне тези неща. Благодаря на отбора, защото в този тежък момент, в тази психологическа криза, в която бях аз, и в която най-нормално, ако бяхме успели, трябва да бъда разкъсан от вас, медиите, абсолютно заслужено, те ме спасиха и по случай 100 годишнината отбелязаха 100 точки в коша на отбора на Варна, за да узаконим първата титла за тази година. Левски има годишнина, има отбор, който най-малко сме спечели купа и ще спечели още. Годината може да върши без медали и без купи, но тя е велика годишнина на най-великия клуб. И аз съм убеден, че днеска сините фенове доказаха, че голямата разлика между нас и останалите отбори са именно тяхното присъствие. Не знам защо някои сега разбраха, че си емоционален, че от време на време не въздържа, но половината интерес към турнира беше заради теб. Ако не беше твоето шоу в последните дни, едва ли толкова хора щяха да разберат, че имам вас. Верно, че и лошата реклама е реклама, но наистина беше... Може би единственото, което съжалявам, че в момент на афект излязах и се подах на провокацията на... Често ви казвам, аз съм искрен човек. Много лесно да се разкам и да кажа, сбърках. Убеден съм, че не съм сбъркал с фемата. На само защото това е нещо, което аз много насъбирах. Но като вече мога да знам, че сбърках с случая с Боби Челенгиров. Но само на него ще му кажа нещо, което е много важно. Че от тук нататък ще се виждаме само в съда. Защото да, аз го нарекох курва и той може да ме съди и мен за това нещо. Но той дойде и ме нарече, че аз съм срам за баскетбол. Със сигурност съм правил много, много лоши неща. И със сигурност поне от между тези много, много неща съм правил много, много, поне с едно много, че повече добрини за българския баскетбол. Така че моето поведение е под всякаква критика в този момент. И пак казвам, благодаря, че до някъде и вие, журналистите, бяхте търпеливи. И най-вече благодаря на моите създатели, защото днеска, ако бяхме загубили, си представям какво ще бъде в медиите. Същото, което ако не стане шампион, сбърка ли, че каза Левски ще е шампион, защото сега натиска върху теб ще бъде огромен. И Пепи, не дай си Боже да не станеш, ще Пепи, бъде също. Ако ме познаваш, виж, да знам дали сте чули, че до сега без треньор няма на Мегдана. Истината е, че за 15 години никога не съм се изхвърлял. Сега съм убеден, че в тази селекция не може да бъдем победени в плейоф на серия. Да, отбора на Лукол ще реагира. Между другото, играч, който не искаме да вземеме и който два месеца следиме, днеска ми ще говориха, че е свободен и се казва, че и Лукол го иска. Няма да допуснем да отбора български да направят панаир и помощта ще се скарат, но в всички случаи Сашо Везенков е така устроен, че няма да остави да бъде победен. Имам голяма амбиция. Ако има някаква правда, ние сме в безкрайно близки отношения. Той е признал своя грях към мене, който аз съм опростил. Но според мен Господ му е простил и затова съм убеден, че ще бъдем шампиони. Правилно ли ви се оказа последния ключ към много успеха? Все пак е от седмица тук много ключова роля изиграва. Безспорно, присъствието на Брандън Хит променя класата на отбора. Безспорно, Лионел Чалмърс категорично се промени с идването на Брайан, става още по-силен. Днеска имаме резерви към доста от играчите. Но това е финал, в който целият натиск беше върху нас. Ето вижте момчета от Варна, може да ги поздравим, защото те са герои. Това е първият отбор, който отбелязва 97 точки на Левски тази година. И със сигурност мога да твърда, че е отбор, който играе много приятен баскетбол. В решаващи моменти, именно класата на Брандън Хит, на Чалмърс, на всички в решаващи моменти беше важна. Ако трябва да бъдем активни, този резултат не отразява събитията на трена. Ние през цялото време контролирахме мача, бяхме по-добри отбор. Не категорично по-добри, но по-добри. И едни нелепи две грешки ни костваха възможността. Видяхте, вкараха тройка с фал. Неща, които се случват в баскетбола. Затова баскетболът е толкова интересен. Може би това беше волята на съдбата. По случай 100 годишния юбилей да се спечели първата титла във витрината тази година за 100 години във витрината на Спортен клуб Левски от баскетболния отбор. Именно с 100 точки отбелязани в коша на Варна.